Чакайте. Извинете за това. Чакайте да смакна това. Да, здравейте хора, аз съм Теди и днес играя Майнкрафт. Искахте, получихте! Добре. Go. Go. Няма много проценти. Това викам. Окей. Това сериозно, където ми зарежда с телефона, писе на моята, с като е на мама. Мама същото е. Добре, телефонът на мама е същия като моят, ама обаче малко по-различен. Говоря по-силно, за да ме чувате. Така. Добре, ще ви кажа нещо. Как малките акулки стават големи акулки? Те като си на пъпка, тогава стават големи акули. Това е нелогична всъщност. Та поне от чухата да е отрицете. Мисля да го споря за малко. Разгледам цялото меню и се връща. Така си не, че го спрях за толкова дълго, поне за моето време. Но все пак трябва да го спра. Така има от много. Че го спрях. За втори път. След друго. Така. Доформя се. Да, няма рамки тук, което е гадно. Торта. Тортичка. Много сложих вече една. Много ми се бият крипери, ама мога да играм на всичко. Келети, те спават по него с брони.
сиропче, една лъжичка. Какъв? Чакай само да направя края на клипчето. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте линк. И се абонирайте, да ви каза. И до нови срещи.